гората, уважаеми зрители, знаете, че е прекрасно и човек се чуди коя билка да покаже, кое цвете, кое растение, кой птичи звук да чуе, но ние сме изненадани от присъствието на ружата в тази симбиоза с дравчета и с билки. Ето е ружата с нейните лелави цветове. Това е дивия вариант на ружата. Ето нейното стъбло, има листа, които се разминават. Ето ги, разминават се по едно стъбло, като вътре се образуват по две малки стъбла, където от тях излиза цветът на ружата. Ето го тук, това са пет лилави венчелищчета, които се редуват в много красива форма. И накрая най-първите цъфнали ружи образуват семенниците. Ето къде са се събрали семенцата на дивата ружа в един кръг, които още са зелени, но до края на есента те ще потъмнеят, ще окапат. Ружите са разпространени и като питомни, които се намират в градините. Вие сте виждали различни обагрени стъбла в червено, в бяло. За ружата се пеят и много песни. В нашия фолклор тя е красяла главите на момите, но и нейните лечебни свойства не са били пренебрегнати. Ето я тук в още един корен, по-малък, застанал до по-голямия, за да има едно семейство, едно приятелство. Коренът е дебел, който е пълен с сокове. Ние ще се опитаме да покажем и корена. Както знаеме, в медицината много билки се използват и с корен. Ще се опитам да видя дали ще мога да я измъкна. Трудно е. Те стигат до височина 70-80 см. Коренът на тази ружа, дива, розова, е доста дълбок, но хората, които искат нейните чудодейни дарове да пренесат за своето здраве, ще намерят начин и инструмент, с който внимателно ще извадат корените, ще ги измият, ще ги изсушат и ще направят отвара и за парка. Всъщност ние ще разкажем повече в нашето предаване и за тази красива билка, която краси природата. Тя е българска билка, не сме срещнали да е култивирана от друга държава. Значи има също едно поверие в страната, в която си роден, там се намира и твоята билка за твоето лечение. Коренът, както казахме, на дивата ружа стига до 70 см, а в домашни условия ружите могат да надминат 2 метра. Ето тя има много хубава почва около нея, която се е образувала от листната маса в продължение на години. Ето част от корена. Той е дебел и соковете минават по цялото тяло до върха. Ето пък тази цветна фигурка, която има други братчета и сестричета, които в последствие ще цъфнат по-късно във времето. Ето ги колко нагъсто се намират. Ружата е разпространена край реките до към 1000 метра надморска височина. Висока е до 1,5-2 метра. Листата са дълновидно нарязани. Цъфти от месец юли до октомври с розово-червени цветове. Коренът е дебел, месест и многоглав. Използваната част е коренът на двугодишните растения. Едногодишните растения са с малко слуз, а на 3 години вече се вдървенели, поради което не се използват. Лечебното действие е против присипнал глас,
прави се гъргара, кашлица, бронхит, киселини и язви на стомаха, диария, бяло течение, болезнено уриниране. Начинът на употребата – да направим настойка от една супена лъжица, се слагат в 600 мл студена вода. След един час се прецежда и се пие 4 пъти по 125 мл. Може да се използва с мед или небет шикер. Външно също е полезна ружата. Компреси против възпаление на очите и ранички на гръдните зърна. Влизаме в един доста красив район, отрупан с различни листя на различни дръвчета, храсти и цветя. Виждаме и паричката, която като златни монетки по върховете вече цъфти. В някои от нашите предавания ще посетиме и паричката в местния жаргон. Тук хората я наричат чалия, която е много полезна за бъбрици и други болести. Разбира се, не в следващите предавания ние ще говорим и за нея. Вижте как блестят като златни парички нейните образования, нейните плодове. Намираме се, уважаеми зрители, пред чалията, на която, както казах, вече нейните цветове са като златни парички и много полезни свойства съдържа това многогодишно растение. Ето го. То е много полезно, много добре се култивира в планината Беласица, в Огражден и на много други места. Името латинското не се ползва много в Благоевградска област, но хората си го знаят като чалия. Вече е време в този вид да се откъсне тази билка, която има много полезни свойства за човешкото тяло. Природата, знаем, че се е погрижила за всички видове заболявания. Листата са много нагъсто и са разположени хоризонтално по стъблото. Има главно стъбло, носещо и по-малки стъбла, от които излизат още по-малки стъбълца, по които се намират едни финни листенца, които виждате, и на тях многобройните парички. Чалията е малко и бодлива. Този храст е бодлив, но е много полезна за човешкото здраве. Ето как вече ни приканва да попълниме нашата колекция и от нея. Тя се бере до късно есента, но сега до края на месец август е наситена с най-много полезни вещества на това високо коренно растение, което ни дава своя дар за нас, човеците. Корените на чалията, виждате, че са като кошер, които излизат от земята всяка година и дървото става все по-голямо и по-голямо, но има и малки храсти, които дават своите плодове и са лесно достъпни за билкоберачите. Много лесно е достъпен и терена за тази билка. Намира се на много достъпни места, където не ви е нужно усилие, за да го имате в къщи.
Драката се намира и Сенчестите гори до към 1500 метра надморска височина. Стига височина от 1,50 до 6 метра. Намира се и в по-низките части с по-малка надморска височина. Използват се разклонените стръкове, които образуват цветове във форма на жълтичка. Събират се от август до октомври. Възможно е да ги берем и когато са покрити със сняг. Изсушават се на тъмно и хладно място, събират се в книжни чували. Използват се за всички простудни заболявания. Използват се също за коремно-чревния тракт. Също е полезно и за компреси в болки на ставите. Начин на употреба. В 500 мл се слага една супена лъжица от цветовете на драката, вари се 1 час и половина и след това се разделя на 3 равни части за деня. Ето го и Лопена, уважаеми зрители. Вече е края на юли и началото на август следва. Тази билка продължава до септември да дава своите лечебни плодове. Именно тези цветни венчелищата, обагрени в жълто, значи тя обича много слънцето. Лопена също обича много слънцето, затова е в този жълт цвят. Едно стъбло образува не повече лопена, като започва с листа, които се разминават. Ето, разминават се и все по-малки стават, докато избуи едно стъбло, което е покрито с тези красиви жълти полезни цветя, цветове, тези полезни цветове, които са много търсени за отделни заболявания. Листата са като плушени и от външната страна, и от вътрешната, имат един мъх и са доста твърди. Полезно е стъблото, полезни са и листата. А именно за какво? Ние ще разкажем в нашето предаване. Има два вида лопен. Единият, който в момента ви показваме, се нарича дребен, а има друг, който расте с право стъбло, по което няма нищо и чак на върха се образуват плодните цветове, което стига до височина над 2 метра. Така че виждаме около нас много билки, са приключили вече своя път и са изсъхнали, като млечката, като мащерката и други, но сега е сезона на лопена и виждате тези жълти свещи сякаш по поляната горят и трептят, за да съберат повече слънчева енергия, за да дадат и те своя дар на природата, на човешкото същество. Това растение изключително много обича слънцето и както виждаме, макар всичко да е изсъхнало наоколо, то е в своята сила. Всяко растение, като хората, си има характер. И тук в средата на тази чудна жълта площ гордо е изперила тяло и това растение на чалията, за което преди малко стана въпрос. Ето, те растат по едно и също време. Малко в далечината виждаме и по-малко храстче, но то също е отрупано с полезни парички за нашето здраве.
Казахме в предишните минути, че лопена е два вида. Някой расте до 50-60 см, но някой стига 2 метра и над 2 метра. Ето тук как добре позира до мен този лопен. Уважаеми зрители, както във всяко предаване говориме и сме очаровани от природата в Петричка община и в България, виждаме зад мен едно поле, цялото с билката лопен. Значи тя е много полезна за човешкото тяло и е има изобилие в този край, така че билкарите знаят къде могат и да я предадат. Лопенът, лечебен, още наречен мъхес лопен, се разпространява в необработени места, край пътища и населени места, песъчливите и каменисти склонове до към 2000 метра надморска височина. Описание: висок е от 30 до 1,52 метра. Стъблата са единични или разклонени в горната си част. В основата с розетка от едри листа, които са с по-къси дръжки, в сравнение с високия лопен, напипане, меки, мъхисти, кадифено подобни. Стъблените листа в началото си не вървят по стъблото, както на високия лопен. Стъблата му са на кръговато образование. Цветът е едър, жълт, с 5 винчи листчета, 5 тиченки, от тях двете са по-дълги, голи дръжки, а другите три по-къси са покрити с бели власинки. Важен отличителен белег са събраните на върха в гъсти класовидни съцветия. Цъфти от април до август. Понякога може да го намерим в планинските места и до месец октомври. Два месеца по-рано започва да цъфти от високия лопен, господаря на лопените. Използваната част са венчетата, листата с цветовете през време на цъфтежа. Слага се в кошница, без да се наляга отгоре. В противен случай ще почернеят. Преди изсушаването им се проверява дали не са попаднали цветове от други лопини, които са над 30, без медицинска стойност. Тиченките им са червено-виолетови. Сложени в рамки, първия ден се сушат на слънце, след което на сянка под навеси. Лечебното действие е против заболяване на дихателната система, кашлица, включително и магарешка, задух, ангина, трахетит, бронхит, пресипнал глас, диария. Също външно може да се използва за гъргара при гърлобол, лапи от листата против хемороиди. Това беше всичко за днес. Уважаеми дами и господа, ще се видим следващата събота в 16 часа. А сега останете с интересната програма на телевизия БАЦ.